Добър ден на всички. Днес имаме в гаража МАН 560 на Евротранс Грузия. Смяна съединител. Както всички виждате, разлагането е доста голямо. Кутията е Траксън с ретардер задължително. Изключително тежък и изключително скъп съединител. Подсилен. Нов маховик, нов феродов диск, нов притискател. Още веднъж нова лагер помпа. Вече сме готови. Качили сме кутията на мястото и продължаваме с оборудването.